Сега едно безкрайно любопитно откритие предстои, което вие ще направите като зрители. Кога и как са започнали според вас връзките между нашите траки, тук траките по нашите земи, и древните египтяни? Представяте ли си каква връзка? Ами имало е такава. Какъв е отговора на съвременната наука по този въпрос? Защо цветът на царете, цинобъра, е толкова отровен и толкова опасен? Тези и още прелюбопитни истории ще ви разкаже сега Ирена Григорова. Миналото археологическо лято ни донесе новината за неоткрита досега писана гробница до село Текето, Хасковско. Стана ясно, че подземното съоръжение е гроб на високо поставен мъж от Одрийското царство, разбиван и ограбван от иманярите няколко пъти през годините. Голямото откритие е, че към времето, 5 век преди Христа, между Тракия и Египет е имал сериозен обмен на знания и култура. Нещо, за което досега само се предполагаше. До днес се смяташе, че този обмен се е случвал през търговските пътища и древногръцките пристанища, след като Александър Велики тръгва на поход към Египет, което обаче е около 200 години след построяването на гробът до село Текето. Експертът доктор Росица Манова е поканена да вземе проби от пигментите, използвани в украсата на стените. Росица прави и обстойно заснемане с инфраред камерата си. Разбитите от иманярите стени заблестяват на дисплея му. За да разбере посланието в този красиво оцветен гроб, отива и в лабораториите на Института по физико-химия към БАН. Най-високо съдържание в момента виждаме на желязо, което отговаря на така наречената желязна охра. След рентгено-флуоресцентния анализ следва електронна микроскопия. Изследванията с сложни наименования продължават и в следващата лаборатория, където е системата за рентгенов анализ Емпирия. Ето тук добре се вижда синия цвят, а ето тук добре се вижда червения цвят. Цялата апаратура, която виждате, те участват в проект Инфрамат. Инфрамат се финансира от българското правителство с цел да се обединят различни институти и университети и да започнат да работят заедно. И музеи, разбира се. Докато чакаме анализа, идва и доцент Георги Нехризов, ръководител на разкопките. 3 иманярски групи по 3 различни начина са влезли в гроба, което е довело до... Едва ли са намерили нещо интересно, но е довело до почти пълното му унищожаване. Ние успяхме да намерим, за съжаление в фрагментирано състояние, следи от една много интересна пластинчата ризница, изработена от железни пластини, пришити към дреха от кожа или от плат. Имаме над 200 фрагмента, което ни дава надежда, че реставратора ще може да я възстанови, както една такава от златиница вече е възстановена. Връщаме се към сложната апаратура, за да научим резултатите. След няколко месеца работа с колегите, Росица Манова стига до голямо откритие. Това е изключителен резултат. Всъщност това е египетския ефрит, който така е произведен за първи път 3000 години преди Христа в Египет и за пореден път ние сме свидетели на нещо, което е изключително интересно за тракийските гробници. Египетският ефрит е специфичен син цвят, широко използван в украсата на египетските гробници. То е местно производство и няма как да бъде правен тук в Тракия. Ясно е, че е донесен от Египет. Това значи, че имаме пренос на пигменти от Египет към Тракия, нещо, което е изключително важно и то в доста ранен период, 5-4 век преди Христа. А това също така ни разказва и за връзката между траките и Египет. Другия интересен елемент, който анализите ни отчетоха, това е царският цвят цинобър, който всъщност е използван само от тракийската аристокрация. И това е един цвят, който е ваден по много труден начин в миналото.
тъй като той е изключително токсичен и са измирали доста хора. Те са били обикновено затворници, изпращани на заточение, за да извадят въпросния цвят. Доктор Манова работи и над друга хипотеза. Преноса на знания и умения от Египет към Тракия не е еднопосочен, а двупосочен и е много по-ранен дори от 5 век преди Христа. 1300 години преди новата ера, по време на 18-та египетска династия, в градежите на Египет се появява азуритът. Това е балкански пигмент, получаван в планинските райони, които в Египет липсват.